Господин Москов, не се започва подготовка, с какво чувство? Чувство за един положителен резултат, един положителен сезон, да се забавляваме, да играем по-добре от предния сезон и да наградим още с млади футболисти и отбора да се представи по-добре от миналата година. Аз мисля, че имаме сили да сме по-добре от 6-то място, затова че ще видим какво ще стане през новото първенство. Нови футболисти напуснали? Нови футболисти към днешна дата са Симеон Баев от Созопол, Антон Атанасов от Карнобат и Стоян Николов също от Карнобат. Напуснали са, както знаете, Иван Илиев и Николай Дросев. Това са към днешна дата, това са официални трансфери. Чакаме още двама-трима футболиста, но те ще бъдат такива, каквито мислят, че ще подобрят доста играта. Надявам се, добри футболисти от по-горно ниво, за да могат да допринесат за по-добро представяне на отбора. Уточнени са вече, фиксирани са контролите? Да, всичко е фиксирано, направени са контролите, всичко е ясно. Програмата е ясна. На 9-ти започваме с отбора на Сливен, на 13-ти играем с отбора на Ямбол, след това играем с отбора на Черноморец, Роза Долина, Балчик, Черноморе и Нова Загора. Това са неконтролите. Как очаквате се развият събитията в Югоизточната трета лига? Като фаворите се смятат Саяна и Черноморец, но все пак доста специалисти ви предричат, че вие сте така скрития фаворит. Ими да, Саяна и Черноморец Саяна са добър отбор, запазиха състава, наградиха с 2-3. Черноморци цяло взимат нови футболисти, опитни футболисти. Мисля, че при тях ще разчитат повече на опитна. Те нямат време да се обиграват спортмени, ще влизат в първенството с опита и с това, което са взели. За нашия отбор, какво да кажа, мисля, че нашия отбор е един от добрите отбори. Надявам се да им попречим на тях, да сме по-добри от тях в първенството. Каква база ще разчитате за подготовка? И цяло подготовката е тук в Несебър, както гледате, терена е в страхотно състояние. Ще отидем малко до Равда за няколко дни и цяло се подготвяме тук. Както знаете, имаме и хотелска част, имаме всички условия за добра подготовка. Подготовката е на наша земя. Няма да ходим никъде на лагер, за мен тези работи са излишни, особено в трета лига. Не мога да ни опитаме за събитията в българския футбол като цяло. Продължават престрелките между двата лагера, как ще коментирате? Аз съм коментирал тези неща. Има си президент на българския футболен съюз, това е Борислав Михайлов. Някакви престрелки от някакви фенове, защото за мен те са фенове. Това не са кандидати. Те бяха кандидати, загубиха изборите, има съдилища, той ще решава. Някакви фенове дават мнение, бивши футболисти. За мен те са просто едни бивши футболисти. Те се позовават на решение на съда за есения конгрес. Ими, що още Борислав Михайлов е в Бояна? Значи той е президент. Когато някой отиде го изкара от Бояна, тогава може да се позовават на каквото си искат. Аз ви казах не един път. За мен има един президент на българския футболен съюз, това е господин Михайлов.